Чували сме за ледниковите периоди, през които планетата ни е преминала, но се оказва, че знаем прекалено малко за тях. Те си остават една загадка. Какво ги причинява? Колко време продължават? Колко точно студено е било? И ще влезем ли скоро отново в такъв смързяващ лед? Останете до края на видеото, за да разберете. Какво е ледников период? Първо, дайте да се разберем какво точно представлява ледената епоха, защото съм сигурен, че много от вас си представят мамута и праисторическата катерица от анимацията. През ледниковия период дебели слоеве лед и сняг покриват огромни площи от земната повърхност и в пикът им планетата ни е приличала на гигантска снежна топка. Замръзвали се дори и обширните океани. Такива периоди могат да продължат милиони години и да променят повърхността на цял един континент. По-просто казано, това е една изключително сурова зима, продължаваща стотици хиляди и дори милиони години. Много малко растения и животни оцеляват през това време. За да си го представите визуално, най-близко до условията на ледниковия период е Антарктида, но с значително по-ниски температури, достигащи до минус 100 градуса. До момента са регистрирани 5 сериозни ледникови периода на Земята. Първото тотално заледяване е започнало преди около 2,4 милиарда години, а последното е свършило преди около 15 000 години. Защо се получава ледниковият период? Учените все още не знаят точните причини планетата ни да се навлече в ледена епоха, но имат няколко теории. Една от тях е промяна в земната орбита, която кара Земята да се отдалечава или доближава до Слънцето. В случая, разбира се, да се отдалечава. Друга засяга количеството енергия, която нашата звезда отделя. Има вероятност Слънцето да навлиза в цикли с по-ниска енергия и това да предизвиква сковаващият лед. Океанските течения също може да са фактор, причиняващ натрупването на ледникова покривка. Ако те секнат, циркулацията на топлите течения не достига севера и той замръзва. Повишената вулканична активност също може да е евентуална причина за ледникова епоха. Някой пък вярва, че наклона на земната ос може да повлияе така пагубно на температурите. Наистина няма прост отговор на този въпрос. Има обаче отговор на въпроса как да пестите пари от интернет. И то е да използвате промокода CLASH12 за OZON.BG и да CLASHER за Ardes. Въвеждайки ги всеки път, освен отстъпката, помагате много на канала, за което ви благодаря. Как се получава ледников период? Да кажем, че една от преди малко споменатите теории за причините на ледниковия период се окаже вярна, и глобалните средни температури на Земята, вместо да се повишават всяка година, както е сега, започват да бележат спад. Такъв чувствителен спад, че постепенно снеговете не се топят дори и през лятото и започват само да се трупат и трупат, докато не стигнат няколко километра дебелина в северните части и не покрият по-голямата част от земното кълбо. Този процес не става за една зима, както се казва, ами отнема хиляди години. Но в един момент цялата Земя се оказва покрита с сняг и лед. Най-дългият ледников период. Знаехте ли, че 20% от живота си Земята е прекарала в ледникова епоха? Това са общо 900 милиона години, сковани в лед. Най-рано датирано е Хюронското заледяване и то се оказва най-дългият ледников период на Земята, продължил цели 300 милиона години. Представете ли си какво нещо е било? 300 милиона години коварна зима. Малко знаем за първата ледена епоха, но в пика и условията са били доста сурови. Смята се, че нашата планета тогава се е превърнала в абсолютна снежна топка, но за щастие е имало само елементарен живот. Между другото, като една вероятна причина за този ледников период се оказва цианобактерията, която произвежда огромни количества кислород, който пък на своя страна започва да измества метана и въглеродния диоксид от атмосферата. Това довело до вледеняване на Земята,
което обаче за щастие ограничило развитието на тази бактерия. Кой е най-страховитият ледников период? Вторият ледников период на Земята се счита като най-студен и, разбира се, най-страховит, защото температурите в пика му не надхвърляли минус 30 градуса глобално. През най-студените зимни нощи тогава, вероятно е ставало около минус 150 градуса. Цялата земна повърхност, барабар с океаните, е била скована в дебел, направо километричен слой лед. Това се случва преди около 720 милиона години и е известно като криогенски ледников период. Крио идва от гръцкото круос, което означава лед. Сигурно в някой научно-фантастичен филм сте засичали криокамерите, в които замразяват хора. За този ледников период също знаем много малко, но смятаме, че е продължил между 60 и 80 милиона години. Последният ледников период. Изненада, той все още не е свършил. Технически в момента се намираме в ледников период, известен като Кватернер. Между другото, само да уточним, че има разлика между ледников период и ледена епоха. Сега живеем в ледников период, но между две ледени епохи. Дали ще има ново мега застудяване е ясно. Въпросът е кога? Най-скорошният до нас сериозен студ, или хайде, ледена епоха, е започнала преди около 100 000 години и е продължила до преди 15-20 000 години. През това време нивото на световния океан е било с около 120 метра по-ниско от сегашното, защото значима част от водата на планетата е била превърната в ледена покривка с дебелина от 3-4 км. Сега цялото това нещо се топи и то с рекордни скорости. Учени са на мнение, че следващата ледена епоха може да започне най-късно след 50 000 години. Разбира се, това е ако ние хората не объркаме нещо. А ние бъркаме яко. Ледниците. Ледниците по целия свят са едни от най-големите ресурси на питейна вода, но също са и реликви, останали от предишни ледени епохи. Около 10% от земната повърхност все още е покрита с ледници в наши дни, но, както вече казах, ние ги губим бързо. През последния ледников период, ледниците са заемали около 1/2 от цялата земна площ. Представете си, Хавай е бил в ледници, Европа е приличала много на Антарктида, а Америка е била свързана с Русия в района на днешния Берингов проток. Именно оттам хора и животни са минали през днешна Аляска и след разтапянето са били блокирани на новия континент. Технически именно те се явяват откривателите на Америка още преди 30 000 години. Затова е имало и човешко население на този нов континент, когато Колумб уж го открива. Мини ледникови епохи. Знаехте ли, че по време на последната ледникова епоха средните температури на Земята са били едва 6 градуса по-ниски от днешните? През 2021 година в наши дни е отчетено рекордно затопляне на планетата ни до 13,9 градуса. Между 14 и 16 век обаче се случва нещо странно. Мини ледникова епоха продължила около 150 години. Европейските морета замръзвали редовно и корабните пристанища на Исландия са били принудени да затворят заради километричните ледове. Този вид епохи не са били разрушителни, но са имали значително влияние, като например болести и глад заради липсата на реколти. Студеният климат дори влияе на музиката. Антонио Страдивари забелязал, че тонът на цигулките му започва да звучи по различен начин заради дървото, което се свива на студа. Наскоро някои медии намекнаха за следваща така по-студена епоха в близките 15 години, но пък учени са на мнение, че дори тя да се появи, би била мека. Имало ли е гигантски животни? Тук отговорът е да. Но разбира се, не колкото динозаврите. По време на последния ледников период, Земята ни е била доминирана от големи същества, известни като мегафауна.
потомци на някои от тези праисторически животни могат да се видят и до ден днешен. Това, разбира се, са слоновете, жирафите, хипопотамите, както и някои други. За съжаление, много от тези гигантски животни са изчезнали преди около 10 000 години. Например, глиптодонтът, гигантския ленивец, мамути, съблезъби тигри, зимни мечки и свирепият вълк, който е бил с 25% по-голям от съвременниците си. Тоест, горе-долу всички герои от анимацията Ледена епоха. Фактът, че тези гигантски видове изчезват в края на ледниковата епоха, преди около 10 000 години, ни кара да се питаме какво точно се е случило. Най-интересното е, че те спокойно са оцелявали през мразяващите студове, но с рязкото затопляне на климата са измрели. Може би и ловната практика на нарастващата човешка популация има пръст в това. Ако искате постоянно да научавате такива интересни неща, то абонирайте се за канала. И само да ви кажа, че новата ми книга 50 невероятни места в България е вече налична по книжарниците, както и онлайн с отстъпка. Линкче оставам долу в описанието. Благодаря ви! Какво се случва с растенията? Хищниците през ледниковите периоди са намирали сравнително лесно храната си. Винаги е могло да уловят друго животно и да го изядат. Но какво са правили тревопасните? В по-южните части на планетата през летните месеци са се разкривали обширни пространства, които бързо се запълвали с растителност. Благодарение на пасища и храсталаци, мамутите и останалите тревопасни животни са оцелявали. В по-студените райони са се намирали смърчове и борчета, докато в по-топлите – брези и върби. Учените смятат, че топлите райони много са приличали на Сибир през пролета. Открития в ледовете. Въпреки ужасяващите студове, около Норвегия са открити множество находки, оставени от хората именно през този период, които показват, че сме се адаптирали бързо. Намерени са ежедневни пособия и такива за ловуване. Това ни показва как хората са се приспособявали към суровите условия, за да оцелеят. Открити са дори и кости на животни, с които са се хранили, но по-интересни са целите тела, запечатани в огромни ледени късове. От 2014 година има изцяло нова наука – ледникова археология. И тя, между другото, набира доста скорост заради бързото топене на ледниците. Така, например, през 2001 намериха замръзнали тела на малки кученца на 12 000 години, които вероятно са били затрупани от лавина. Тази находка е важна, защото може да даде светлина по въпроса как сме ги опитомили в миналото и как са се отделили от вълците като вид. Глобалното затопляне и ледниковите епохи. Ако трябва да следваме естествения цикъл на Земята и това, което сме наблюдавали и знаем до момента, то в следващите 1500 години Земята задължително трябва да влезне в нова ледникова епоха. 4 от 5 такива периода са изисквали ниски нива на въглероден диоксид, за да се случат. Но заради човешката дейност и високите количества въглероден диоксид, които изхвърляме, ледникова епоха се смята за почти невъзможна. През 2009 година обаче, учени откриват, че един от древните ледникови периоди е причинен именно от богат на въглероден диоксид климат заради вулканична активност. Тоест едно такова ново мега застудяване може да се случи въпреки покачващите се температури и вредни емисии, които отделяме. Как са оцелявали хората? Homo sapiens еволюира преди около 300 000 години, но за съжаление ги застига суровата реалност и планетата ни навлиза в ледников период, точно когато между другото набират скорост и започват да доминират. На нашите предци се налагало да се преборят с мразовитите тундри в продължение на хилядолетия. Тези хора преди 25 000 години са живеели в първобитни племена на ловци и събирачи. Убежищата им, например, са били изградени от кости на мамути и са шиели дрехи от животински кожи. Месото от дивеча, който са хванали, са складирали под замръзналата земя,
Оръжията също са били рядкост и заради това са залавяли своята плячка в капани, като след това са я целили с камъни, докато не я убият. Обратното на ледена епоха. Хубаво де, Земята е минавала през милиони години на тотален лед и е изглеждала като ледена планета без живот. Имало ли обаче етапи с така по-топъл климат? Тук отговорът е да. И този период се нарича Палеоцен-Еоценски термален максимум. Той се е случил преди около 55 милиона години, вероятно заради вулканична активност, и тогава средните температури на Земята са били с около 5-6 градуса по-високи от днешните. Тогава не е имало ледени полярни шапки, ами гигантски крокодили и палми на тяхно място. Представяте ли си Антарктида като тропически рай? Е, някога е било точно така. Ако видеото ви е харесало, дайте по един палец нагоре. Пък ако желаете да ударите по едно дигитално рамо, може да използвате бутона Thanks, който се намира някъде ето тук долу. Не пропускайте да се абонирате за канала, като натиснете на кръгчето с моята снимка, е тук горе, и след това чукнете една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. Съвсем така случайно разполагате с още свободно време, което искате да запълните с някои интересни знания и факти ли? Няма проблем. Веднага цъкайте на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!